Уважаеми дами и господа, един строг анализ относно мое устройство се оказва, че променливата величина спрямо развалено хендсфри, развален телефон, нищо му няма на хендсфрито, нищо му няма на телефона, на смарт устройството, остатъчната стойност спрямо полуразвалено хендсфри има променлива величина спрямо качеството на сигнала на мобилна карта заедно с смарт телефон, което се нарича не само смяна на хендсфри, но на телефона нищо му няма. Но какво исках да кажа, променлива величина? Променлива величина спрямо звука, което означава, че с некачеството на сигнала, на интернет сигнала при потребителите, на единични случаи, където се събират общи данни, наречено статистика, се оформя елементарния извод, че има влошаване на различен интервал от наляво-надясно, за пътната безопасност, знаете, да ни пострада и човека с камерата. Та, променливата величина в полуразвалено хендсфри е доказателствена материална част, че всъщност се е видоизменило качеството на интернет-мобилния сигнал. По същия начин, с един така последователен анализ, дългогодишен опит, моя, както и вашия, естествено, хубаво е не само да се коментира дадената част относно това, което аз съм казал или и други хора, но е хубаво да се напише от образователна гледна точка, за да не се допуска такава статистика или да бъде сведена до временно състояние на техническа, непоправена, некоректна грешка от 4G към 5G мрежа, което не е нещо съмнително, подозрително, там изичите приказки, че вече ме дразни, даже дразня себе си с това, което съм казал. Естествено, тази проверка се извършва от специалисти, инженери с образование и най-вече с лицензирано позволение да направят тази проверка. Но така както батерийната част, сменяема, различни заедно несменяема от смарт устройство, се проверява на част от многото косми електроразпределителните дружества, дали по правилен начин работят електромерите по този знаменател в сградите, като учет. Не само, че се правят проверки да се взимат данни, примерно колко електроенергия са изхабили потребителите, но реално погледнато се взима данни как да не се допуска степента на вероятността да бъде електромера и устройството и смарт устройство с правилна употреба по-дългосрочно. Защо? Защото нито един производител и търговец няма да ви потвърди информацията. Ние ги правим да се развалят, както и тези от чужбина, за да може да ви вземем парите. Сега, такова нещо за мен е пълна така глупост. Но от гледна точка на здравето, заедно с провеждащи разговори карта-карта, телефон-телефон, смарт-телефон, смесен тип устройства, двама човека, се оформя временно състояние на мрежата на територията на България с различен тип случаи, които се оформят под формата на статистика, така бедна статистика, но там пък се завързва и здравето на мозъка на човек. Допълнително с
оформена извън разходна форма от финансовия, от финансовата част на финансовите бюджети на хората, което автоматично се прехвърля по някакъв начин върху отрасловата част в различни области, относно как в бъдещ период от време, минал период от време и настоящ период от време да направим извънредни разходи, където пък се оформя просто изречение икономик. Да е по-лесно. Да е по-лесно. Когато някой не се избъдна от целта, мечтата, от образователна гледна точка, примерно дадена работа, дали в България или в чужбина, можете ясно и точно от друг тип статистика, от образователната система на бивши и на настоящи, които са в образователната система, реално погледнато да правят така, че да пишат за подобрението или за проверките, и все някъде се случва така, че се оформя и самата проверка, корекция и смяна задължителна от гледна точка на потребителя да си плати. Но най-страшното нещо, което е в България, сървърите, примерно, което е пълен абсурд, доставянето на качествен интернет сигнал и мобилен сигнал и с увеличаването на обемистата информация се увеличава и за хранилището в интернет. Те носят други хора отговорност, тъй като в България са малко компаниите, които могат да поемат такъв тип информация, защото самите програми и приложения се ползват по начин, по който да са от различни потребители, по различно естество, и естествено от гледна точка на доставчика, който предлага услугата до другата услуга, до интернет, има една връзка. Качество на услугата към потребителя, както и поддръжка. Както и мнението на потребителя, естествено, ако има някакъв проблем. Примерно, аз бях Антони Найденов от група Абонент.